Рекординг. Ето ги скиорите, аматьорите. Ето го и нашия скиор, ела тук бе! Ко направи бе? Бе! Не те ли е срам накрая да се изпуснеш ската? Аз това си и помислих. На мене? И аз съм тук. Чакай де, гуси! Ма снима ли си сега в момента? Видео е, да. Ай, скити. Ето е професионалистката, карай в кадър. Ето. Него той не чака! Чакай бе! Май не ме дразни. Спри го да си това апарата. Кое? Ти няма ти